напущат гюрлюка. Чеса на такова дето на крава закичи, моя нещо му се случи, на зембил мириши. От дървото луци висят, зреят и се пръскат, че и попайч ни доди къща да приръска. Викаш ми питил с вълна. Ако имаш семи, дай него да засея, после ж го стрижеми. То би стои на апи штъркел, лудостта напрасна, че закона тойто праси да му остана класна. Ще му ставиш, що да оставиш? Когато си момичия, безразборно ще го скласаш. Ко стана с ракита? Де ти епче се отплесва, викайте на здраве. Вашешето де изчезна, по бе я го дала. Не съм го скрил, мам. У ръката ми седи. Закот, като се размахат с тези творби, да вземе някой емоционално го събори. Че после с поет на сухо как се спори. И като гледам, чак ще се разревети. Ма той не шаде от ракията, нали бе, кмети? Добре, като ги замятахте въчишки рими, ни белуни, звезди, слънцани, обозрими, като комбайни са напънете увори макар. У вас се кърви, манджи и пране не бъде чакат. При мен на изповедите си женици, от свекърви се оплакват се горките. Като ги слушах, какви ми ги говорят, сякаш от дома с змеи се борят. А вие кръстосали сте двата крака и се наливате с ракия в оремака. Общетенето май нещастие първи, като гледам, случили сте на свекърви. Не се оплаквам от свекърви. Имат звирове, ма моята по-на човек докарва. Ама да вземи да ми донесе този гоблен Мона Лиза да ме радвал. Да мисли, че донесе го ушит. Напротив, чака аз да го докосна. Било добре за нерви, за артрит, за ишияс и за мира в Босна. На болести съм свикнала, ма на мира в Босна малко ме разчувства. Ма не чак толкова, че да откача да фана той бодливото изкуство. Виж кой викам, водих се поет и на синъчката таква с пристанах. Ся плета, прискачам даже плет, ма Мона Лиза няма я подхвана. Не за мен, не съм такъв човек. Дай лоз декър, ще го изкопая. А гоблена ще го бродирам век, а може 2-3 века, не се знае. Закучи се уж кротката жена и даже тропна с крак, що не я снимах. Въпрос на чест било една снаха, собственоръчен гоблен да си има. На чест като ме засегна и успя. Запрекнах се и бот по бот го метнах. Докато стигна кривата уста, тя Мона Лиза може да пометни. Не знам дали за нервите добре, ама скърцам зъби и на лай избива. Мъжа ми се издавил с едно пирде, излиза да пикай и пак се скрива. Децата се разбягаха навън и се прибират само в крайен случай. И една неделя само вече нямам сън и вече нямам място необучено. Биндоях се ръцете, шия с крак, с левия, че по-ми се отдава. Не знам ни ден, ни нощ, енсен и мрак. Мачетето и трябва да се спасява.